В момента наблюдавам всичко, внимавам на всички детайли и си правя изводи. Това е един процес, който продължава, той е динамичен и в момента съм се концентрирал върху работата в отбора. Играчи са мотивирани. Искат да играят. По тази причина те трябва да се борят. Някои детайли не можахме да ги отработим, защото времето беше късо за работа. Нашата цел за работа през седмицата беше владението на топката. Работихме за комуникацията между футболистите, и които ще ми помогне и в матча. И се опитвахме да държиме целият отбор компактен. Ако успеем да го пренесем в матча в събота, ще се поздравим с успех след 90 минути. Още на първата пресконференция в началото на седмицата казах, че има потенциал отборът и ние го развиваме. И продължаваме да работим, за да покажем целият потенциал на отбора на терена и да играем положителен футбол. Това е основната ни работа. В момента аз работя с това, което имам на разположение на терена. Футболистите, които са в момента на терена, са нашите футболисти. Ако имам 20-25 футболисти на терен, аз тренирам с тях. Няма никакво значение дали е бразилец, дали е африканец, откъде идва футболист. За мен е важно да са футболисти. И футболистите разбира какво се случва на терена. Трябва да разбират какво трябва да правят на терена, без значение коя позиция, ляво, дясно. Ние им казваме какво точно очакваме от тях да направят и те трябва да го правят. Разбрахме, че се познава с Яшата както по-рано, кои са най-добрите качества на този футболист и какво е кара да го вземе тези са практика? Да, познавам го, беше футболист на Витес през 2008-2009. Познавам много добре неговия тренер в този период, много добре мой приятел. Аз бях там, посещавал съм техните тренировки, съм бил там, присъствал съм. Играл също в ПСВ Айндховен и в Камбург също във втора дивизия. Той като футболист от Холандия много добре познава тактическата изискване, които аз имам и техника имам. Това е момче, което ще направи всичко за отбора. Тази причина идва тук да ни помогне. Как намира позиционалното състояние на футболистите? Не е в най-доброто състояние, не е най-доброто. А убеден съм, че можем да играем 60-65 минути добър футбол. И в последните 20-25 минути трябва да се бориме. За мен е важно в транзиционната фаза между атака и защита много бързо да превключваме и да се опитаме да пресираме притежаващия топката и да откраднем веднага топката. Проблема е там, че след тия 65 минути, когато отпадне физически, става се по-трудно това нещо. Аз съм коректен, казах вече моето мнение. Ние работим, но за 3 дни не можем да подобрим кондицията. Трябва време за подобрим физическо състояние. За техника, за тактика също се иска време. Всички ще видите, след 3 седмици ще има промяна в поведението на играчите. Имаме 3 основни задачи, които работиме. Владението на топката, да бъдем компактни и комуникацията между футболистите по време на матч. Ще си позволя на малко въпрос страни от темата на пресконференцията в предстоящия матч. Даяр вече се запозна с българската действителност, че живеем на ръба на скандала. Как ти коментира, включително и неговото име се забърка една... The question is not about... Няма никакъв скандал. Идва нов човек и някой друг него иска да забърка скандал. Ще ви кажа причината. В Дюйсбург 9 седмици е провеждал своето обучение. Така имаше за цел на неговия доклад да запише, да дам доклад как се адаптират всичките футболисти. Имах разговор с главния, с старши тренера по това време на Дюйсбург. И аз се опитах да му обясня моя офис. Опитах се да му кажа моето мнение за това как чужди футболисти се адаптират към футбола. Защото това е нашата работа също. Защото ние работиме 12, аз работих 12 месеца в спортната академия и трябваше да напиша доклад. Старши тренер отговори, ти не си тренер на този отбор, не си заинтересован. И аз казах, че добре, щом така ми отговаряш, аз ще напиша моя рапорт до футболната асоциация в Германия. По тази причина аз обясних, че не мога да продължа обучението си там, защото не се разбирам добре с старши тренера. По тази причина, след като аз написах това нещо в писмото, федерацията ни извика мен и старши тренер да обясним защо и какво става. И след това интервю, футболната федерация реши, добре, повече няма тренерата. А вече какво мислят останалите, няма и повече. Изобщо няма скандал. Имало различни мнения, което в случая е бил изяснен от федерацията. Аз разбирам въпроса го разбирам, но защо не мога да разбира защо е проблем, че едно турско момче е тук и е тренер. Аз мога да им кажа, аз съм добър тренер.
Затова съм тук, защото съм добър тренер. Имаме същата култура, така че ми е ясно какво и как става. Ние сме в Германия фани. Ние сме в България, бях в Иран и ми е ясно какво трябва да правя. Аз съм тук за това, защото мога да отговоря на всички ваши въпроси. Това ми е работата. Аз съм тук за вас, когато имате нещо. Има ли яснота в съперника? Знам нещо, нещо знам. Започнах да ги проучвам от вчера. Знам, че промениха целия отбор. Знам, че има два-трима добри, опитни играчи от миналата година. Знам малко за стоперен, за левия защитник. Кои български думи първо научи, вече поздравява добре. Добро утро, добър ден, как си? Добре, лошо, играй, I don't know, бързо играй.